би трябвало в общините да правят по-сериозни анализи за това какви са потребностите на тези деца и младежи, така че те буквално да не скучаят и да не се занимават с делата на дявола, а буквално да имат възможност за най-различни мероприятия за тяхното развитие, като култура, спорт, допълнително образование и така нататък. Така че грижата за сигурността на тези деца на цялото общество. Нашите социални услуги не са достатъчно финансирани. В тях има недостиг на щатове и на места има и проблем с квалификацията на кадрите. Точно за това и в развитите страни и сега тук се опитваме да въведем участието и на доброволци и на гражданския сектор, все пак на подготвени хора от неправителствени организации, които да покриват дефицитите на услугите, но и да внасят външния живот в дома, тъй като децата в услугите и младежите, подрастващите, живеят в един сравнително изолиран, затворен свят. Ние не можем да кажем, че не са добре обгрижени. Те са добре обгрижени, нахранени, ходят на училище, но нали всички си даваме сметка, че това абсолютно не е достатъчно за уменията, които са им нужни. Ето, и когато напускат самите граници на дома и след това настъпва сериозната криза при пълнолетие и оставане в света на възраст. В по-малка възраст децата биват осиновявани или настанявани в приемни семейства, но на по-висока възраст също има деца и младежи, на които им се случва да попаднат в услугите, и то не само поради осиротяване, но и поради неспособност на семейството да полага грижи. Това, което трябва да се направи, е да се запълни дупката от доверени отношения, тъй като това е много важно за всички сфери на развитие на детето, включително и когнитивните, т.е. способностите за учене, за заучаване. Тази доверена връзка не може да бъде покрита в услугите, тъй като колкото и да са добронамерени и подготвени служителите в социалните услуги и социалните работници, те все пак там са на работа. Затова ние се опитваме през нашата програма да наложим един принцип на работа с външни хора, с доброволци, които обаче задължително трябва да бъдат подготвени и трябва да минат своят път на, нека така да кажем, озряване за способност за работа с тази най-чувствителна материя на нашето общество. Това ли е функцията на новия център за подкрепа на младежи без родителска грижа, в създаването на който и вие участвате, под името Пристан? Така се случи, че ние обгрижваме младежите в една по-голяма възраст, преди да напуснат услугите и след като са ги напуснали, особено, както ви казах, това е един кризисен период. Случва се така, че те се скупчват винаги на едно място, когато напуснат услугата и си помагат взаимно. Тоест, те са склонни да търсят своята общност, и имат нужда от такава. При нас нашата грижа за тях вече е Пристан. Ние можем да се похвалим с много успехи. Бих казала, че имаме почти 100% успеваемост, т.е. имаме стабилизиране на младежите с започване на работа, намиране на постоянна квартира, но разбирате ли, че ние трябва буквално да им пишем CV-тата. Тези деца не са подготвени нито за правата си на трудовия пазар, нито за това как се сключва един договор. Много се лутат и е кризисно необходимо да има такъв център, в който да се провеждат обучения, в който те да могат да знаят, че винаги могат да дойдат без някой да ги нахока. Да. Така че да получат тази подкрепа, дори и временно, да се послонят, да получат едно потупване по рамото и да продължат с нови сили напред.